Православна телевизия. Медията на благата вест. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Боже, бъди милостив към мене грешния. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй ме грешния. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради молитвите на пречистата Твоя майка и на всички светии, помилуй нас. Амин. Слава на Тебе, Боже наш, слава на Тебе! Царю небесни, утешителю, душе на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата и подателю на живота, дойди и се всели в нас и ни очисти от всяка сквернота и спаси благи нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и по веки веков. Амин. Пресвета Троице, помилуй ни. Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни. Свети, посети и изцири нашите немощи заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин. Станали от сън, падаме пред Тебе благи и Ти пеем силни ангелската песен. Свят, свят, свят си Боже, по молитвите на Богородица помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. От леглото и сън ме дигна, Господи, просвети моя ум и сърце и отвори устните ми, за да Те възпявам, Света Троице. Свят, свят, свят си Боже, по молитвите на Богородица помилуй ни. И сега, и винаги, и во веки веков. Амин. Неочаквано ще дойде съдията и на всеки делата ще се открият, но със страх зовем в полунощ. Свят, свят, свят си Боже, по молитвите на Богородица помилуй ни. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Дойдете да се поклоним на Царя нашият Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашият Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме уми от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ми роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пороси ме с исоп и ще бъда чист, уми ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властният си Дух ме утвърди. Беззаконите ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала,
защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен. Сърце съкрушено и смирено ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение. Въздигни стените и Иерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоето отар ще възложат телци. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята и на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божий единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало. Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе распнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията. И възлезе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа свята го Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме, и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещият век. Амин. Станал от сън, благодаря ти, Света Троице, че поради Твоята голяма благост и дълготърпение не се прогневи против мене ленивия и грешен, нито ме погуби с беззаконията ми, но както обикновенно се показа човеколюбива и като лежах без надежда, ме вдигна, за да стана рано и прославя Твоето могъщество. И сега просвети духовните ми очи, отвори устата ми, за да се поучавам с Твоите слова, да разбирам Твоите заповеди и да върша Твоята воля, и да Ти пея със сърдечна хвала, и да възпявам Твоето всесвято име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Боже, очисти ме грешния, понеже никога не извърших добро пред Тебе, но ме избави от лукавия и да бъде в мене Твоята воля, да неусъдно да отворя недостойните си уста и да възхваля Твоето свято име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Станал от сън, принасям Ти, Спасителю, полунощна песен и като падам пред Тебе викам. Не ми давай да заспия в греховна смърт, но смили се над мене Ти, който доброволно се разпъна, и като лежах в ленност, побързай да ме вдигнеш и спасиш в бодрост и молитва. А след нощният сън, дай да изгрее за мен ден безгрешен, Христе Боже, и ме спаси. Като станах от сън, към Тебе прибягвам, владико човеколюбче, и по Твоето милосърдие се подвизавам в Твоите дела. Моля Ти се, помагай ми през всяко време и във всяка работа, и ме избави от всяко светско зло и дяволски подтик, и ме спаси и въведи в Твоето вечно царство. Защото Ти си моят създател и промислител и подател на всяко добро. В Тебе е всичката ми надежда, и на Тебе възнасям слава, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Господи, който по голямата си благост и велики щедрости даде на мене Твоят раб, изтеклото време на тая нощ да премина без беда, от каквото е да е вражеско зло. Сам Ти, Владико, Творче на всичко, удостой ме с Твоята истинска светлина, та с просветено сърце да върша Твоята воля сега и винаги и во веки веков. Амин. Господи, Вседържителю, Боже на силите и на всяка плът, който живееш във висините и гледаш на смирените,
изпитваш сърца и отроби и ясно предузнаваш човешките тайни. Безначална и вечна светлино, в която няма изменение или сянка от промяна. Безсмъртният царю, приеми нашите моления, които, като се надяваме на Твоята милост, сега Ти принасяме от нечисти устни. И ни прости прегрешенията, извършени от нас с дело, слово, мисъл, съзнателно и несъзнателно, и ни очисти от всяка сквернота на плътта и духа. И дай ни с бодро сърце и трезва мисъл да преминем цялата нощ на сегашния живот ние, които очакваме идването на светлия ден на единородния Твой Син, Господ и Бог и наш Спасител Иисус Христос, когато Съдията на всички ще дойде със слава, за да въздаде на всеки според делата. Та да не отпаднем и бъдем лениви, но като бодрстваме и действаме, да се намерим готови да влезем в радостта и божествения черток на Неговата слава, дето не престава гласът на тези, които празнуват, и е неизразима насладата на онези, които гледат неизказаната красота на Твоето лице. Защото Ти си истинската светлина, която просвещава и освещава всичко. И Тебе възпяват всички твари во веки веков. Амин. Тебе благославяме, Вишни и Боже и Господи на милостта, който вършиш с нас велики и неизследими, славни и необикновени неща, които са безброй, като ни даваш сън за успокоение на нашата немощ и облегчаване умората на многоотрудената ни плът. Благодарим Ти, че не ни погуби с нашите беззакония, но както обикновенно прояви човеколюбие и въздигна нас, които лежим безнадежно, за да славословим Твоето могъщество. Затова молим Твоята безмерна благост. Просвети нашите духовни очи и събуди нашия ум от тежкия сън на ленността. Отвори устата ни и ги изпълни с хвала за Тебе, за да можем непоколебимо да Те възпяваме и прославяме във всичко и от всички прославян Бог и безначален Отец, с единородния Твой Син и се светия и животворящия Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Възпявам Твоята милост, Владичице, и Те моля. Просвети ума ми. Научи ме право да ходя по пътя на Христовите заповеди. Укрепи ме да бодърствам в песен, която прогонва съня на унинието. С Твоите молби, Богоневесто, развържи мене свързания с веригите на грехопадението. Денем и нощем ме пази, като ме избавиш от враговете, които ме нападат. Ти, която роди животодателя Бога, оживи мене умъртвение от страстите. Ти, която роди незалязващата светлина, просвети ослепялата ми душа. О, дивна палато на Господа, направи ме дом на Божествения дух. Ти, която роди лекаря, изцери многолетните страсти на моята душа. Обхванат от вълните на житейската буря, насочи ме в пътя на покаянието. Избави ме от вечният огън, от злия червей и от ада. Не допускай да стана радост на бесовете, понеже съм провинен в много грехове. О, пренепорочна, обнови мене изхабение от безчувствени съгрешения. Умоли владиката на всичко да отстрани от мене всяка мъка. Удостой ме да получа небесно веселие с всички светии. Пресвета Дево, чуй гласа на Твоя непотребен раб. Давай ми, пречиста Богородице, поток сълзи, който да очиства нечистотата на душата ми. Непрестанно Ти принасям от сърце въздишки. Бъди усърдна, Владичице. Приеми моята молитва и я принеси на милосърдният Бог. Ти, която си по-висша от ангелите, направи ме да бъда над светските неща. Светоносна, небесна закрило, осени ме с духовна благодат. Ръце издигам и устни, осквернени от нечистота, отварям за похвала всенепорочна. Избави ме от душегубни беди, като усърдно молиш Христа, на когото подобава чест и поклонение, сега и винаги,
и во веки веков. Амин. Много милостиви и все милостиви Боже мой, Господи Иисусе Христе, който поради голямата любов слезе и се въплати, за да спасиш всички. Моля те, Спасителю, спаси ме по благодат. Защото ако ме спасиш поради делата, това не е благодат и дар, а най-вече дълг. Да, богат със щедрости и неизказан в милости. Който вярва в мене, си казал, о Христе мой, ще бъде жив и няма да види смърт вовеки. И тъй, ако вярата в Тебе спасява отчаяните, ето, аз вярвам, спаси ме, защото Ти си мой Бог и Създател. Нека вярата ми се вмени вместо дела, Боже мой, тъй като съвсем не ще намериш дела, които да ме оправдаят. Но тая моя вяра да е достатъчна вместо всичко, тя да ме защитава, тя да ме оправдава, тя да ме направи участник на Твоята вечна слава. И тъй, Слове, да не ме грабне сатаната и се похвали, като ме изтръгне от Твоята ръка и ограда. Но искам или не искам, Христе Спасителю, спаси ме. Скоро побързай, загивам, защото Ти си мой Бог още от утробата на майка ми. Сподоби ме, Господи, да Те възлюбя сега, както някога обикнах самият грях, и пак да почна да Ти служа усърдно, без леност, както служих преди на лукавия сатана. Най-вече да служа на Тебе, Господ и Бог мой Иисус Христос, през всички дни на живота си, сега и винаги и вовеки веков. Амин. Свети ангеле, който покровителстваш нещастната ми душа и окаяният ми живот, не изоставяй мене грешния, нито отстъпвай от мене заради невъздържанието ми. Не давай място на лукавия демон да ме завладее чрез насилване на това смъртно тяло. Укрепи бедстващата ми и слаба ръка и ме насочи към спасение. О, свети ангеле Божий, пазителю и покровителю на окаяната ми душа и тяло, прости ми всичко, с каквото те оскърбих през всички дни на моя живот. И ако нещо съгреших през изтеклата нощ, закриляй ме през днешния ден и ме запази от всяко вражеско изкушение, та с никакъв грях да не огорча Бога. И моли се за мене на Господа, да ме утвърди в любовта към Него и да ме направи достоен раб на Своята благост. Амин. Пресвета, Владичице моя Богородице, с Твоите свети и всесилни молби, изгони от мене Твоя смирен и окаян раб, унинието, забравата, неразумието, нехайството и всички лукави и хулни помисли от окаяното ми сърце и от помраченият ми ум. Огаси пламъка на страстите ми, понеже съм беден и окаян. И ме избави от многото лоши спомени и предприятия и ме освободи от всички гибелни действия. Защото си благословена от всички родове и Твоето пречестно име се слави вовеки веков. Амин. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословенна Ти жена, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душ наши. Богородице Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе. Благословенна си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, защото си родила Спасителя на нашите души. Спаси, Господи, Твоите люди и благослови Твоето наследие,
като даруваш на православните християни победа над враговете и ги запазваш с Твоя кръст. Спаси, Господи, и помилуй моя духовен отец, моите родители, роднините ми, началниците ми, благодетелите ми и всички православни християни. Упокой, Господи, душите на Твоите починали раби и всички православни християни. Прости им всички умишлено или неумишлено сторени грехове и им дарувай Царството Небесно. Спомни, Господи Иисусе Христе, Боже наш, Твоите от века милости и щедрости, поради които стана и човек, като благоволи да претърпиш разпятие и смърт за спасението на правовярващите в Тебе, и като възкръсна от мъртвите възнесе се на небесата и седиш одясно на Отца и милостно поглеждаш към смирените молби на онези, които Те призовават от все сърце. Наклони ухо и чуй смирената молба на Твоя непотребен раб, която Ти принасям за всички хора като приятно духовно благоухание. И най-напред, спомени Твоята свята съборна и апостолска църква, която придоби с Твоята драгоценна кръв и я утвърди, укрепи, разшири, увеличи и запази вовеки непобедима от адовите сили. Прекрати разделенията в църквата, умири вълненията на народите, скоро разори и изкорени надигането на ересите и сектите и ги унищожи чрез силата на Твоят Свети Дух. Спаси, Господи, и помилуй целия наш народ. Огради с Христовия мир нашата страна и покори под нозете на православно вярващите в нея всеки дяволски враг и противник, та да прекараме живота си в правоверие и в пълно благочестие и чистота. Спаси, Господи, и помилуй всички православни епископи, свещеници, диакони и църковнослужители, които си поставил да ръководят православните християни, и по молитвите им помилвай и спаси мене грешният. Спаси, Господи, и помилуй моя духовен отец, и по неговите свети молитви прости съгрешенията ми. Спаси, Господи, и помилуй всички, които се трудят честно, дай им Твоята небесна помощ, укрепвай ги в здраве и пази от беди, благослови трудовете им с успех за Божия слава, обща полза и лично благоденствие и душеспасение. Спаси, Господи, и помилуй стари и млади, болни и страдащи, всички, които се намират в беди, скърби, страдания и опасности, и особено Твоите раби, гонени заради Тебе и православната вяра. Спомни си за тях, посети ги, укрепи и утеши с Твоята милост, за да пребъдват във вяра и благочестие. Спаси, Господи, и помилуй и изпратените по служба, и които пътуват наши отци и братя, и всички православни християни. Спаси, Господи, и помилуй тези, които ме мразят и обиждат, които ми правят зло, и не ги оставяй да погинат заради мене грешния. Отстъпилите от православната вяра и заслепените от гибелни ереси и секти просвети със светлината на Твоето познание и присъедини към Твоята една свята, съборна и апостолска църква. Помини, Господи, заминалите си от този живот православни патриарси, преосвещени митрополити, архиепископи и епископи, свещеници и диакони и монаси, и ги упокои в Твоите вечни жилища заедно със светиите. Помини, Господи, душите на Твоите починали раби, всички сродници по плът, и им прости всички волни и неволни прегрешения, давайки им небесното царство и да участват в Твоите вечни блага и се наслаждават на Твоя безкраен и блажен живот.
Помени, Господи, и всички починали с надежда за възкресение и вечен живот, наши отци, братя и сестри, и всички православни християни. Всели ги с Твоите светии, там, дето сияе светлината на Твоето лице, а нас помилуй като благ и човеколюбец. Амин. Дай, Господи, прошка на греховете, на всички наши отци, братя и сестри, заминали преди нас с вяра и надежда за възкресение, и направи вечна да бъде тяхната памет. Дай, Господи, прошка на греховете, на всички наши отци, братя и сестри, заминали преди нас с вяра и надежда за възкресение, и направи вечна да бъде тяхната памет. Дай, Господи, прошка на греховете, на всички наши отци, братя и сестри, заминали преди нас с вяра и надежда за възкресение, и направи вечна да бъде тяхната памет. Достойно е наистина да те облажаваме, Богородице, винаги блаженна и пренепорочна и майка на нашия Бог, по-почитана от херовимите и несравнено по-славна от серафимите, нетленно родила Бог Слово, същинска Богородице, Теб величаем. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради молитвите на Твоята пречиста майка, на преподобните и богоносни наши отци и на всички светии, помилуй нас.